Гледайте мача Борусия Дортмунд срещу Атлетико Мадрид на 16 април от 10 часа на живо по Max Sport 4. Борусия Дортмунд идва след победа от 1-2 над Борусия Гладбах. Като домакини те имат 3 победи от 6 мача насам. За последно загубиха от Атлетико с 2-1 преди дни. Атлетико Мадрид записа победа от 3-1 над Жирона, която е трета поредна. Като гости те записаха 2 победи от 6 мача насам. От миналите им 3 мача с Дортмунд имат 2 победи и 1 загуба. Базирано на статистиката ни очакваме победа от Борусия Дортмунд. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.